Добър вечер, Светла. Добър вечер. Светла Кьосева, кореспондентката на Българското национално радио в Будапеща. Какво правят от тази федерация за хуманизъм? Как искат да предизвикат проверка на Еврокомисията? Всъщност, за да влезе в сила тази гражданска инициатива Европа събуди се, против правителството на Орбан трябва да бъдат събрани подписите на 1 милион граждани от най-малко 7 европейски държави в рамките на една година. По електронен път или? Не. А как? С подписи? С подписи, вероятно, това е един от замислите на кампанията, да могат да се популяризира идеята за борба срещу антидемократичните прояви в Европа. А защо? Защо тяхна цел е Виктор Орбан? Той в последните месеци, години се изяви като един от водещите фигури в ограничаването сред европейските лидери, които ограничават демократичните права в собствените си страни, но през последните месеци на бежанската криза той навлиза и в все повече и в европейската политика и неговите мерки, неговите инициативи представляват опасност да бъдат разпространени в други държави. Не е необходимо французите да гледат какво прави Орбан, те си имат Марин Ле Пен, но идеята каква е? Повече да се заостри вниманието на обществеността в различните държави, на медиите или да има действително някакъв правен или какъв ефект? Защото какво ще направи Еврокомисията? Ще каже, окей, Орбан, не спазваш човешките права и той е избран триумфално на последните парламентарни избори. Да, самите инициатори смятат, че тази стъпка трябва да се направи поради опасност от разпространението, от удалечаването от европейските ценности, не само в Унгария, а и в други страни. Иначе самата инициатива, въпреки че до сега е имало около 50 такива инициативи спрямо Европейската комисия. Новото е, че за първи път европейски граждани се обявяват против политиката на една от европейските държави. Поради деликатността на въпроса, самата инициатива е била внесена от самия заместник-председател на Европейската комисия Франс Тимерман. Макар че всъщност има автоматизъм при приемането на такива инициативи. Стига да отговаря на определени условия, тя автоматично влиза в сила. Накрая, много е важно, тъй като все пак поводът за тази инициатива е отношението на унгарското правителство, на министър-председателят Орбан към бежанската криза. Какво става сега с бежанското присъствие в Унгария с тази изградена ограда успокои ли духовете? В Унгария няма бежанци, както е известно, или т.е. техния брой е минимален. В момента усилията на правителството са насочени срещу задължителните квоти от бежанци. В средата на ноември за първ път се появи идеята да се заведе иск в Европейския съд против тези задължителни квоти. А миналото седмица унгарският парламент задължи с закон унгарското правителство да подаде иск. Според министъра на правосъдието това ще стане през месец декември. Какви са шансовете и кога да се произнесе съдът? Още не е заведен иска, така че няма яснота. Обикновено това са неща, които дълго се проточват. По-интересното в случая, че Словакия също вече обявила, че ще заведе дело против задължителните квоти. Тоест, част от Вишеградската четворка също се присъединява. Точно така. Добре, явно е защо има обществено недоволство. По някакъв начин идеите на Орбан обхващат и други държави в Европа. Много благодаря. Това беше пряко от Будапеща. Светла Кьосева, кореспондентката на Българското национално радио.